здравей! Здравей, Денис. За какво ще говорим днес? Бих искала да си поговорим за затлъстяването и това какви проблеми наднорменото тегло носи след себе си. Може би трябва да започнем с дефиницията на затлъстяването. Това е прекомерно натрупване на масна тъкан в тялото на човек. Това натрупване има различни начини, по които може да се измери. Най-общо приятие от години насам е индекса на телесната маса. По дефиниция, индекс на телесната маса се определя като се отнесат килограмите на пациента върху височината му на квадрат. Се получава една цифра и при тези хора, при които индексът на телесната маса е над 30, се водят с затлъстяване. Тези с 25 до 30 обаче се водят с наднормено тегло, което също ги поставя в високо рискова група и не трябва да ги пренебрегваме като застрашени такива. Другото, което бих искала да кажа е няколко думи за статистиката на затлъстяването. В световен мащаб 1 милиард или над 1 милиард души са с затлъстяване, което е вече 1/7 или 1/8 от популацията на планетата. За България около 25% от хората са с затлъстяване, а 60% са с наднормено тегло. Това е ужасяваща цифра. А още по-страшно е, че около 30 до 40% от децата са затлъстели и затова избрахме тази тема, защото наистина е актуална и защото засяга изключително голям брой хора. Сега искам да задам един въпрос. Достатъчно ли е да се погледна в огледалото, за да разбера, че съм с наднормено тегло? Сега дали пред огледалото е точният начин да разбереш дали си затлъстял или не, може би трябва да се вземат няколко мерки. Едното е, което вече казах, индекса на телесната маса, но там има достатък, защото не дава процентното съдържание на мазнини в тялото. Има физически активни хора с едри тела, с много голямо количество масна тъкан, при които индексът на телесната маса може да излезе висок, но те не са затлъстели, просто са много едри и с обемна мускулатура. Така че това е недостатъкът на този метод за определяне на затлъстяването. Индексът на телесната маса е една цифра, която може да играе начална роля на ориентиране. Но пък има други методи, вече има даже кантари за домашна употреба, където може да се измериш и директно да ти излезе в процент колко масна тъкан има в тялото ти. Или пък най-лесното е с 1 сантиметър да измерим обиколките на тялото. Притеснителното е, когато се увеличи диаметрът на талията. Доказано е, че тогава имаме най-вреден процент мазнини в тялото и когато диаметрът на талията надхвърли обиколката над 102 см при мъжете и 88 см при жените, тогава трябва да започваме да се притесняваме. Така че може би трябва да измериш обиколките на тялото си. Като първа стъпка. Каква е причината за затлъстяването? Дали е липса на воля или има и други фактори? Не е само липсата на воля. Вече през последните години категорично се доказа, че това е и генетично предразположение. Има и установени над 100 гена, които участват в унаследяване на предразположението за затлъстяване. Няма смисъл да казвам различните имена на гените, защото те нямат такова значение, а по-важното е, че когато имаме генетично предразположение и това се съчетае с вреден начин на живот или прекомерно ядене и повече гледане на телевизия и седене пред компютъра с ниска физическа активност, тогава почти е сигурно, че ще нададем на килограми и ще развием болестта затлъстяване. Другото, което е, че при някои пациенти има един ген, но когато се съчетаят повече от един гена, отговорни за затлъстяването, тогава борбата с наднорменото тегло е изключително трудна и наистина трябва много воля при тези хора, за да постигнат успех в намаляване на килограмите си. Така че не е само заседналия начин на живот, но и ген. Какви са основните типове затлъстявания? Често казваме ябълков и крушовиден тип затлъстяване. Кои от тях са най-рискови от медицинска гледна точка? Ние всички знаем, че има различно дебели хора. Има такива, които се оприличават на ябълка, или това е коремното затлъстяване с тънки крачета и голям корем с едър гръден кош, или това са дамите с едър бюст и с голям корем с тънки крайници надолу. Това е ябълковидното затлъстяване. Затова казвам и дами и господа, защото то се води андроидно или характерно за мъжете затлъстяване, но при част от женския пол също се наблюдава този вреден вид затлъстяване, който носи след себе си всичките проблеми с високо кръвно налягане, висок холестерол, захарен диабет, исхемична болест и всичките усложнения на тези придружаващи заболявания, така че натрупването на мазнините под формата на ябълка е най-вредното. Имаме пред себе си много примери на крушовидното затлъстяване. Тогава има слаби раменца, слаби ръчички с едър ханш и едри бедра.
Това е крушовидното затлъстяване, което е не толкова вредно, или тогава не се наблюдава това изливане на вредни хормони в кръвообращението, защото категорично е доказано, че затлъстяването, особено това, което е ябълковидното, е свързано с отделяне на вредни хормони в кръвообращението, което причинява всичките тези заболявания, които изредих. Също така има хора, които затлъстяват равномерно. Може би при тях плюсовете и минусите се изравняват, те натрупват равномерно мазнини по цялото си тяло. Разпределението на масната тъкан също има генетично предразположение. Ако един пациент, той не е пациент, ако един човек е генетично предразположен, но от ранна детска възраст започне да се съобразява с това. Това е въпрос на възпитание на семейна среда. Всички сме виждали дебели семейства. Майката е дебела, бащата е дебел, дечицата и те са дебелички и седат всички заедно в веригата за бързо хранене, ядат бургери, тъпчат се с пържени картофи, после се прибират, сядат пред компютрите и този модел на живот от семейството съответно се предава и на децата. Така че, когато цялото семейство е затлъстяло и това го неглижират като проблем, нещата продължават така във времето. Лошото е, че когато децата затлъстяват, тогава масните клетки в детската възраст се делят. Едно дете, което е дебело, ще е почти невъзможно да се пребори с затлъстяването, когато порасне. Защото той ще има много повече масни клетки, които ще се напълнят с масно съдържание и те ще стават все по-дебели, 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 когато порастват. Така че тук основният проблем е семейната среда, начина на хранене и затлъстяването от детската възраст. За съжаление, повечето деца, които са в семейство с затлъстяване и са затлъстели от малки, да, за съжаление съдбата им е предначертана. Но при будни родители, които са с наднормено тегло и осъзнаят проблема на време, могат да се опитат, дори да не са успели да се преборят с теглото си за тях, могат да се опитат да променят съдбата на децата си, като ги мотивират да се движат повече, научат ги да се хранят правилно и по този начин да предотвратят да имат подобна на тях съдба, като пораснат. Така че всичко е въпроси на възпитание и на възприятие, защото пък дебелите семейства, те са свикнали да се харесват по-пълнички и те не го приемат като проблем. Не е проблема естетически съответно. Проблема е, че наистина с времето това води до негативни здравословни проблеми. И колкото повече пораства или остарява един организъм, толкова по-трудно се бори с килограмите си. Затова алармираме за проблема, когато нещата са още в детска възраст или в млада възраст, защото тогава се бори много по-лесно с килограмите. Малко влезе в темата, обаче искам малко по-подробно да обясниш какви здравословни рискове крие затлъстяването. Затлъстяването не е само козметичен проблем, той носи след себе си редица здравословни проблеми. Първото е повишаване на кръвното налягане или артериалната хипертония. За съжаление наблюдаваме хипертония вече и в подрастващи, или пък още в пубертета при деца с наднормено тегло, което е ужасно. Също така захарен диабет тип 2 или този, който е с инсулинова резистентност или с повишени нива на инсулина и се наблюдава категорично при пациенти с наднормено тегло или с затлъстяване. Още една алармираща новина е, че това заболяване, което беше до преди 10 години характерно за възрастната популация, вече можем да го видим и при децата. Така че при децата виждаме болести, които се наблюдават при възрастните и това е в резултат на затлъстяването или наднорменото тегло. Освен хипертония, диабет, те носят след себе си съответно изява на исхемична болест, инфаркт, инсулт и всички последици, които носят след себе си. Също така всичките проблеми с опорно-двигателния апарат. Болки в колене, в тазобедрени стави, в гръбнак, изкривявания, операции. Тази хронична болка инвалидизира хората и те не могат да живеят нормално. Още един сериозен здравословен проблем. Друг сериозен проблем, който не трябва да се пренебрегва, е депресията. Депресивните състояния са свързани с това ти дали се харесваш или не, обаче другите, ако не те харесват, почват да те... Особено пак, се връщам на детската възраст, започват подигравки, изолиране на тези деца. Те стават по-затворени, в същото време скрита агресия, депресивни състояния, които няма как да не се отразят в бъдеще. Така че всичко е много навързано и няма една конкретна причина, поради която да кажем да, трябва да се отслабва. Не е само естетическия проблем, а цяла опашка от заболявания, която върви след наднормалното тегло. Между толкова отрицателни фрази за затлъстяването, смятам, че всички сме чували фразата «дебелите хора са по-щастливи».
Има ли нещо вярно Една в това? здрава връзка или едно здраво взаимоотношение върви след себе си с покачване на теглото и на двамата партньори. Да, има го и този момент, че едно продължително благополучие, в което няма нищо лошо, но проблемът е, че това благополучие с надаването на килограмите не трябва да го зачеркваме като причина да сме щастливи или да оставим щастието си или добруването си, но от чисто здравословна гледна точка е хубаво тези партньори, които забележат, че от добруването помежду им теглото започва да им нараства и на двамата могат да започнат да прекарват време заедно, като спортуват заедно и по този начин да удължат здравите си взаимоотношения, но в по-добро здравословно състояние. Така че може би тук има нещо вярно за това, че дебелите хора са по-щастливи. Да, има нещо вярно в това твърдение. Кажи ми честно, отслабването мит ли е или реалност? Може ли човек с наднормено тегло наистина да обърне нещата? Много спорен въпрос. Категорично да, възможно е отслабването. Аз мога да споделя личния си опит, откакто се помня като осъзнат човек от детската си възраст, аз се боря с някакви килограми. Никога не съм била много слаба, никога не съм била много дебела, но това е една постоянна борба в самонаблюдаване, опит на най-различни диети, които непрекъснато на цикли излизат в медийното пространство, придобиват някаква популярност. От една страна диети, от друга страна медикаменти, хранителни добавки, оперативни процедури. Има най-различни начини, по които можем да се борим с затлъстяването. Това е постоянна борба. Значи това не е нещо, което трябва да направим за определен период от времето си, да се излекуваме и след това да си живеем по стария начин, без да дебелеем повече. За да може един път човек, който е предразположен към затлъстяване, да задържа теглото си до нормата или близо до нормата, или да не си позволява да стане екстремно затлъстял, това е постоянен контрол. Какво ядем, колко се движим, какви медикаменти приемаме, ако щете, всичко. Колко спим, емоционалното ни състояние, работната ни заетост, всичкото трябва да е съобразено и балансирано, за да не изпадаме в крайности. Броенето на калориите е един от начините, по които можем да контролираме това какво приемаме. Проблемът е, че това е свързано с една информация, която трябва да се запомни и е доста обременяваща. Това колко грам е, колко калории са отделени, ще отдели при приемането. Това записах ли си го, това преброих ли му калориите. Това е изключително стресиращо, но да, при някои хора работи. Въпросът е, че това в някакъв момент му изпускаш края, започваш да ги броиш малко по-така отгоре, започваш да смяташ, че си приел по-малко калория, пък въпреки това надаваш. Това е момента, когато изпускаме нещата от контрол. Другото, което е калориите, са нещо доста спорно. Това е количеството енергия, която някой е определил, че при изгарянето на 1 грам белтък са отделено едно количество енергия. И на базата на това са приравнени всичките съставки на храни, пакетирани храни, произведени. Тук е много рисково да се самозаблудим. Всичките тези протеинови барове, които вътре са с съдържание, което не е ясно точно какво е, пише 1 грамове белтък отгоре, 1 килоджаул, 1 килокалории. По-скоро моя съвет при хората, които се опитват да броят калории, да ядат натурална храна, а не тези, които са пакетирани и написани отгоре различни цифри, с които можем много лесно да се заблудим и да се чудим защо не отслабваме, при положение, че приемаме толкова калории, но в същото време килограмите върват нагоре вместо надолу. Само диета никога не помага. Много е важен баланс, много е важно какво ядем и колко харчим. Това е въпрос на математика. Да, някои хора обаче имат различна базова енергетика или енергия, която харчат само докато спят и гледат. При двама различни човека, единия път човек може да харчи примерно 1000 калории за 24 часа без нищо да направи, а другия може да харчи 1500. Тук е нивото на метаболизма и на обмяна. Така че това са индивидуалните особености. Най-различни диети има. Едното е броенето на калории. Други видове диети, които бих искала да поделя, вие ги знаете, със сигурност това е преди колко години имаше една протеинова диета. Там се ядеше само протеин, като
като се изключват останалите субстанции. Изключително стресиращ режим на хранене, изключително натоварващ. Доста хора пострадаха от тези диети. Друга диета, която доскоро беше хит и вече загуби последователите си постепенно, е диетата с прием на голямо количество мазнини. Всяко едно прекомерно, това се опитвам да кажа, всяко едно залитане в една крайност е вредно за организма и за метаболизма. Тези, които са с периодичното гладуване, може би има някакъв резон до толкова, че може да се измести едно основно хранене, но то да е през средата на светлата част на денонощието и да се осигури един по-дълъг период на неприемане на храна. Пак има негативи, според мен. Световни проучвания са доста противоречиви. Дадоха и положителни, дадаха и отрицателни резултати относно здравословното състояние на пациентите, но това не е толкова стресиращо, като примерно това с преминаване само на белтъчна храна или само на масна храна. Най-различни други диети има, но това са така най-придобили масово приложение напоследък. Проблема на всяка диета е да я захапеш, да я започнеш, да влезеш в режима, да се мотивираш. Защото винаги започваме диетата от понеделник или винаги започваме диетата от утре. Днеска ще си хапнем, пък от утре сме на диета, докато дойде утре и така е една постоянна нагласа за започване на нещо, което се отсрочва във времето. Много е трудно да се започне и да се свикне организмът и психиката ни да спазваме определен режим. Така че тук е плюса на въпросните центрове. Центровете за отслабване или това е място, където човек може да бъде изолиран от хладилника си, изолиран от заведенията за обществено хранене, изолиран от компанията, с която излиза, където ще успее да влезе в някакъв режим на хранене. Да се храни по часове, да се храни по-здравословно, да приема по-малко количество калории, да пие повече течности, да му се свие стомаха от постоянното тъпкане преди това. Така че да, тези центрове за отслабване помагат на хората да захапат диетата и да почнат да спазват някакъв режим. При някои хора това успява да се задържи във времето. При някои пък имат нужда от регулярно посещаване на тези затворени места, където да рестартират борбата си, защото това е постоянна борба. Това е непрекъснато борене с килограмите, защото, пак казвам, това не е нещо, което изчезва, когато се преборим с него. В момента, в който върнем стария начин на живот, килограмите се връщат обратно и тук е проблема на йо-йо ефекта при всички хора, които се борят с наднорменото си тегло. Като последен въпрос, искам да попитам за бариатричната хирургия. Заслужава ли си рискът в името на отслабването? Това е много страшна хирургия. Това са обичайно пациенти с екстремно затлъстяване, когато вече всичко друго е опитано и вече няма начин, по който да преборим затлъстяването, а пък прогнозата е изключително лоша. Значи това са пациенти вече с крайна степен на затлъстяване, трета, четвърта степен, при които не можем да му кажем няма да ядеш, ми ще бягаш, защото той вече е с толкова увреждания на тялото си, на опорно-двигателния апарат, на сърцето, на повишено артериално налягане, сърдечна недостатъчност, ако щете, дихателна недостатъчност, защото прекомерното затлъстяване пречи на хората и да дишат правилно. Така че това са хора, които са с крайна степен увреждания и ако искаме да им запазим живота, защото при тях прогнозата е изключително лоша, можем да пребегнем към тази бариатрична хирургия, която, пак казвам, е изключително рискова. Много е важно оценка на цялостното здравословно състояние на пациентите, защото такъв пациент трябва да се подложи на пълна анестезия, да се направи въпросната процедура и после този пациент да бъде изведен. Вече има и микроинвазивни техники за отклоняване на пасажа или изключване на част от храносмилателния тракт. Това е бариатричната хирургия, да намалим обема на стомаха или да изключиме част от храносмилателния тракт, за да не може храната, която приемаме, да се усвоява. Изключително рискова процедура и наистина това трябва да бъде последната стъпка, към която да пребегнем и за да не се стига до там. Трябва да мислим за наднорменото тегло и проблемите, които могат да ни дойдат в по-ранните години на живота, на по-млада възраст, когато имаме най-различни варианти да се преборим с проблема. Много неща могат да се кажат още за затлъстяване. Това, което дава някаква светлина в напоследък е, че вече продължават да се мислят най-различни медикаменти за отслабване. Все още обаче няма окончателно утвърдено лекарство, с което да помогнем на тези хора. Така че остава наистина борбата на самостоятелната бойна единица. Но това нещо трябва да става, когато нещата са организирани, борбата се случва много по-лесно. Когато имаме съмишленици е много по-лесно. Когато има някой, който да ни насочва в борбата с затлъстяването, също става много по-лесно. Така че всеки
всеки човек сам за себе си трябва да избере неговия път, но в никакъв случай да не се отказва, защото наистина с годините нещата стават по-зле. Успеха да се преборим с наднорменото тегло и да предотвратим развитието на различните болести става все по-трудно. Благодарим, че бяхте с нас в днешния епизод. Това беше всичко от нас за днес. Говорихме си за килограмите, но по-тежките въпроси, сериозно, честно и с малко усмивка. Ако ви е било интересно, споделете, харесайте и най-вече замислете се, защото здравето не се брои в калории, а в избори. Ако и вие водите тази битка, знайте, че не сте сами. До нови срещи! И аз благодаря за